Представете си, че времето е лошо и има гръмотевична буря. Дори ако мълния не удари директно вашата къща, тя може да удари в близост до електропреносната мрежа и да предизвика внезапно повишаване на напрежението във вашата инсталация. При мълния може да се получи пренапрежение, което достига до 1000 волтове за кратко време. Това е напълно достатъчно, за да се повредят уреди като телевизори, компютри, перални машини и друга електроника в дома. В допълнение към мълниите, внезапните промени в напрежението могат да бъдат причинени и от колебания в електропреносната мрежа. Такива пренапрежения могат да възникнат при включване или изключване на мощни електрически уреди в близост до вас. При аварии в мрежата или дори при прекъсване на електрозахранването, едно пренапрежение може да причини сериозни повреди на скъпа електроника и уреди. Представете си, че цялата ви електроника, телевизори, компютър, пералния, хладилник се повреди наведнъж поради пренапрежение. Разходите за ремонт или замяна на тези уреди могат да бъдат значителни. Съвременните домакинства разчитат на множество чувствителни електронни устройства, като лаптопи, телевизори и игрални конзоли и други такива системи. Тези устройства са особено уязвими дори на малки колебания в напрежението. Пренапреженията не само, че могат да повредят електрониката и уредите, но също така могат да представляват опасност за безопасността на вашето жилище. В някои случаи силното пренапрежение може да доведе до късо съединение, което може да причини пожар или токов удар. Но какво да направим, за да предпазим дома си от пренапрежение? Най-добрият вариант за това е да монтираме в дома си арестърна защита. Здравейте, аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът ЕлектроСтар. Както вече се досетихте, днес ще си поговорим за арестърните защити. Арестърните защити са много важна част от електроинсталацията в дома ни. Арестърите изпълняват защитна функция на нашата инсталация, предпазвайки от нежелани пренапрежения, които са много опасни за нашите уреди и инсталация и като цяло за дома ни. Но всъщност как помага арестърната защита? Когато възникне пренапрежение, арестърната защита автоматично отваря защитен път за пренапрежението към заземителната система. Това гарантира, че всички чувствителни уреди в дома ви остават защитени от токови удари и електрически повреди. Арестърите намаляват риска от пожари, причинени от електрически инциденти, като поддържат стабилност в електрическата мрежа и предотвратяват навлизането на опасни токове в инсталацията ви. Арестърите работят в комбинация с вашите съществуващи предпазители и прекъсвачи, за да осигурят максимална защита на електрическата система в дома ви. Те предотвратяват повреди и аварии, които не могат да бъдат спрени само с прекъсвачи и предпазители. Инсталацията на арестърната защита е процес, който трябва да се извършва от квалифициран електротехник. Арестърите обикновено се монтират в електрическото табло, където навлиза захранващия кабел в дома ви. Основната цел е арестърът да се инсталира така, че да предпази цялата електрическа система, като отклонява всяко опасно пренапрежение към земята. Основните характеристики на арестърите това са, че те предпазват от внезапни високи напрежения, наричани още импулсни пренапрежения. Също така тяхна характеристика това е бързата реакция. Арестърите се активират моментално при регистриране на опасно пренапрежение. И друга част от тяхната характеристика това е, че те са възстановими. След като изпълнят своята функция, те се връщат в нормалното състояние, готови за следващото пренапрежение. Какви са стъпките за инсталиране на арестърна защита? Първата стъпка това е да се определи подходящото устройство. Трябва да се избере арестър, който отговаря на нуждите на вашата електрическа инсталация и уреди. Втората стъпка това е свързване към електрическото табло. Арестърът трябва да бъде правилно свързан към главния прекъсвач. Третата стъпка е свързването към заземителната система. Заземяването е ключов елемент за правилната работа на арестърната защита. Трябва да се осигури надеждна връзка с заземителната шина. И последната част това е да се провери системата дали всичко работи правилно, дали защитата функционира ефективно. Но нека сега да се запознаем с устройството и видовете арестори. И така, аресторите могат да бъдат класифицирани по своята структура в няколко основни класа. Искрови разрядници използват искрово разрядно поле за ограничаване на пренапрежението.
предназначени са за високи напрежения, приложения в високоволтови инсталации и промишлени мрежи. Газоразрядни арестори съдържат инертен газ, който се ионизира при високо напрежение и отвежда пренапрежението към Земята. Приложения в комуникационни линии, телефонни мрежи и нисковолтови системи. Металооксидни варистори – най-често използваните защитни устройства в съвременните аресторни системи. Изработени са от материал, който променя съпротивлението си в зависимост от напрежението. Нормално напрежение – при нормално напрежение имат високо съпротивление, при пренапрежение – ниско съпротивление. Приложения – използват се в битови електроинсталации, електроника и битови уреди. Диодни арестори – полупроводникови устройства, които абсорбират пренапрежението. Реагират изключително бързо. Приложение за защита на чувствителна електроника, компютри, комуникационни устройства. Тези различни структури на аресторите осигуряват защита от пренапрежение за различни приложения и видове електрически системи в зависимост от изискванията за защита. Аресторните защити могат да бъдат разделени на три основни класа според начина, по който действат, и нивото на защита, което предлагат. Всеки един от тези класове има специфично предназначение и приложение. Арестори от клас 1 тип 1. Аресторите от този тип са най-мощните защитни устройства. Те се инсталират на входните точки на захранващите линии. Предназначени са да предпазват от директни удари на мълни и да поемат много големи токове – десетки хиляди ампери. Тези арестори се инсталират основно на сгради, където има външни мълниезащитни системи, като мълниеприемници. Приложение на клас 1 аресторите. Входни точки на сгради с мълниезащита тип 1 аресторите предпазват от пряко попадение на мълни в електрическите инсталации. Също така се използват в индустриални обекти с високи изисквания за защита от мълни, в сгради, разположени в зони с висока частота на мълниеносна дейност. Те са предназначени за действителни мълниезащитни приложения и издържат на удари от мълни с токове от 25 до 100 кА. Как работят? Тип 1 аресторите се включват директно след хода на електрическата мрежа и улавят мълневия ток, насочвайки го към заземителната система. Те предпазват както от директни удари на мълни, така и от вторични мълниеви токове. Арестори от клас 2 тип 2. Тези арестори са най-широко използваните устройства за защита от пренапрежение в жилищни и търговски сгради. Те предпазват от вторични пренапрежения, причинени от мълни или индустриални смущения, които се пренасят по електропреносната мрежа. Тип 2 аресторите са задължителни за всяка сграда, тъй като защитават не само от мълни, но и от ежедневни напреженови колебания. Приложение на клас 2 аресторите. Тяхното приложение е за вътрешни електрически системи в жилищни и търговски сгради, за защита на разпределителни табла и електрически вериги, за защита на електронни и електрически устройства от пренапрежение в мрежата. Техническите характеристики на аресторите клас 2. Те могат да издържат на импулси от пренапрежение от 20 до 40 кА. Често се използват след арестори от тип 1 за двустепенна защита, подходящи за повечето домашни и офис електрически инсталации. Как работят? Тип 2 аресторите са проектирани да предпазват от пренапрежение, които са се прехвърлили през мрежата след тип 1 аресторите. Намаляват напрежението до безопасни нива, преди да достигнат до финалните уреди в инсталацията. Аресторите от клас 3 тип 3. Тип 3 аресторните защити са предназначени за защита на чувствителни електронни устройства като компютри, телевизори, домакински електроуреди и други. Те се инсталират много близо до защитаваното оборудване и се грижат за намаляване на остатъчните напрежения, които може да са преминали през тип 1 и тип 2 арестори. Приложение на тип 3 аресторите. За крайна защита на чувствителни уреди в дома и офиса, за защита на компютри, телевизори, аудиосистеми и други ценни електронни устройства. Те се използват като допълнителна защита след тип 1 и тип 2 арестори. Техническите характеристики на тип 3 могат да издържат на по-низки токови импулси около 5 до 10 кА.
Инсталират се директно до розетки или разклонители, където е свързан уредът. Подходящи са за слаботокови вериги и чувствителна електроника. Как работят тип 3 арестовите? Те се инсталират близо до самите електрически уреди и осигуряват допълнителна защита на устройствата от останали малки пренапрежения. Те намаляват напреженията до нива безопасни за електроника. От всичко, което казахме до тук, стана ясно, че на всеки един тип арестор целта му е да намалява по възможност максимално пренапреженията до нива, в които следващия тип арестори ще могат да се справят. Затова имаме тип 1, тип 2, тип 3. По този начин се стремим да намалим вероятността да имаме остатъчно пренапрежение, което да повреди нашите електроники и електроуреди. Което от своя страна значи, че трябва да монтираме правилната аресторна защита, която да защитава нашата електрическа инсталация. И така, ето че се запознахме с видовете аресторни защити. Различните видове по структура и различните видове по класна защита. Също така разбрахме колко са нужни аресторите в нашата електрическа инсталация и какви са стъпките за монтиране на аресторна защита. Във втора част ще направим практически урок, в който ще монтираме аресторна защита към нашето табло. Ще проследим всички стъпки и ще монтираме аресторна защита. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате новите ми видеа. Също така, както знаете, в края на всеки месец организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и активирали опцията в YouTube да се виждат като абонати, и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и подарък изненада, предоставена от нашия спонсор, лидерът в доставката на електроапаратура и инструменти с немско качество, фирмата Whiteball. Както знаете, пазарувайки в онлайн магазинът нашия спонсор, фирмата Whiteball, и използвайки нашия промоционален код за цели 10% отстъпка на всички инструменти, по този начин вие печелите пари и помагате на канала за неговото финансово развитие, за което сърдечно ви благодаря. Друг начин да помогнете на канала е като ударите бутона Супер благодарности и по този начин подпомогнете финансово канала. Благодаря на всички, които го правят. И така, не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много-много професионални успехи. Чао-чао!